последният, който продължава участието си в X-Factor е... Александър, това си ти! Среща с феновете беше... Вау! Разбира се, че е супер и яко да даваш автография, защото хората ни харесват и някой оценява това, което правим. Имаш възможността не да те чуят само роднини и комшии как пееш, ами да те чуя и цяла България и да го оценят това, колко това няма, повярвайте ми. Цял живот това съм искала и когато постигнеш е... Не искам да си тръгвам. Страхотно е. Александра е перфектна винаги, ще пее едно мое парче. Това е първото парче на Мария Илиева, с което тя стана известна. Не се притеснявам в никакво, абсолютно изобщо, че песента на Мария Илиева и Мария ще ме слуша. Тя е доста обективен човек, смисъл, ако е зле, ще ми каже, че е зле, ако е хубаво, ще ми каже, че е хубаво. Това е песента, която е емблематична за моята кариера, защото тя е първата ми крачка в шоу-бизнеса и тя беше изключително успешна и обичана на хората. Сани има пълната ми подкрепа. И аз много вярвам, че тя ще даде нов живот. Проблема е, че мога да се забравя текст. Така че ще е добре Мария да ми подсказва. Текст. Дай още веднъж. Дай. Повече такова. Тук се чувствам като вкъщи. И... Не ми се тръгва. И изобщо не искам да свършва. Не само, че не ми се тръгва, ми не искам никога да свършва това чувство. Дами и господа, Александра... Lone and sun, there's the street, there's no me, pelosti, vlažna nošt, dežvali, stakleni, papčiti, ništo ne govorio, topi, dvižat se, rte ti di, moji cepli, a si skom s teb da obidom hiljadi, da će di, i samo s men. Тази нощ бъди само с мен, само аз и ти до мен. Нежно вплетени в сутен, са ръцете ми само с мен. Тази нощ бъди само с мен, само аз и ти до мен. Хиляди звезди от сутен. Какво страхотно откриване на българския концерт в X-Factor. Време е да чуем и мнението на съдиите за изпълнението на Александра. Безспорно много силно откриване на днешния концерт. Сани, всички хубави неща ти ги казах. Преди няма да спра да ги повтарям. Усетих в началото на парчето, че имаш малко повече замислене за текста. Но в момента, в който започна да пееш припевите, ти показа истинската Сани. Благодаря ти за това, че не имитираш, а интерпретираш. Беше прекрасно. Браво. Благодаря. Сани, според мен тоналността на тази песен не беше подходяща за теб. Това начало е ниско и тотално, как да кажа, първият куплет е забит. Аз не можах да чуя нищо, не ти беше удобно.
Според мен е трябвало да качите, да звучи малко по-високо цялата песен. Иначе парчето ти отива, ти успя наистина да го интерпретираш добре. И винаги седиш изключително тежко на сцената, което не се учи, то просто трябва да ти е вродено. Благодаря. Саня, аз с тебе много те харесвам. И аз с тебе. Но тази песен за мен за първи път ми беше скучно да те гледам. И това, което Мага каза, дето таковата, не знам кое е това такова, дето трябва да има. Те си има речник, после ще ти кажа. Но го нямаше таковата, според мен. Изобщо не ги слушай, ама изобщо. Разбираш ли? А особено, особено Васко не го слушай. Нищо не знае. Прекрасно седиш на сцената и нито ти е ниско, нито ти е нищо просто. Пееш страхотно, изпя това парче така, както трябва. А всичко, което пее Мария, е трудно да се пее след нея. Повярвайте ми, така е. Така че беше страхотно. Благодаря. За да гласувате за изпълнението на Александра, изпратете SMS още сега на кратък номер 17401 за абонатите на всички мобилни оператори. Само вашия глас може да я отведе напред в това състезание. Още за нея и за останалите участници в шоуто можете да прочетете в утрешния брой на списание Блясък. Шоуто продължава с хитове на Елици Стунджи, Орлин Горанов, Васил Найденов, Сигнал, Дони и много други страхотни български изпълнители. Останете с X-Factor. Сами успех.